Разбъркахме в определено количество вода сухия материал и получихме идеална смес за нанасене. След като дограмата е защитена, се проверява нивелацията на стената. Оразмеряват се и металните ъгли за мазилка. За фиксирането им се използва гипсовата мазилка. Ъглите се вграждат в мазилката и се нивелират прецизно. Всички метални ъгли около прозореца трябва да се нивелират в една равнина. Целта на тези ъгли, които се монтират на външните ръбове около прозорци, врати и портали, е да заздравят ръба и да го предпазят от нараняване при удар. Ръбът на металния профил се изравнява с улея на ПВЦ лайсната. След като се нивелират, материалът, в който те са вградени, трябва да стегне, за да не се разместват лайсните при следващите операции. Обикновено, разбитите стени при сменените прозорци изискват голямо количество материал за обръщането. Там, където стените са разбити повече при смяната на дограмата, може да се попълни с подходящ материал – газобетонни блокчета, тухли или дори екструдиран полистирен. След като стегне мазилката, която фиксира металния профил, разстоянието между стената и профила се запълва плътно. Материалът може да се нанася и на по-дебели слоеве, без риск от напукване. И така, страшното обръщане на разбитите стени около прозорците може да се окаже лесно. Със същия материал ще измажем и изправим стената в кухнята. Отвора между кухнята и дневната също трябва да бъде обработен и изправен с идеално прави ъгли, защото тук ще монтираме врата с две крила, които при отворено положение ще се плъзгат покрай стената. Тук стената е доста крива, но с нанасенето дори само на един слой мазилка ще успеем да я изправим. Виждате малките топчета пълни с въздух, които улекотяват и самата мазилка. Мазилката е за ръчна употреба и в нея са добавени специални добавки за по-добро сцепление с основата, както по стени, така и по тавани. Заглаждаме с хаш-мастара и продължаваме с оформянето на отвора. При наличието на нездрави участъци в мазилката, там където няма сцепление с тухлената стена, те трябва да се отстранят. Често тези участъци се оказват доста големи. Но не се притеснявайте, защото ръчната мазилка ще се справи с проблема. Първоначално нанесената мазилка се заглажда с хаш-мастара, който се движи по ръба на металния профил и стената. Така заедно с заглаждането се отнема и излишния материал. След като стегне материалът, повърхността се обработва по познатия ви вече начин. Заглажда се с трапецовидния мастар, цикли се с специалната цикла и накрая се изкарва гипсовото мляко и се заглажда. След като сме готови с измазването на стената, нанасяме и фината шпакловка. Навсякъде, където имаме измазване с гипсовата мазилка, повърхността трябва да се грундира. Другата част от стената, която е покрита с боя, не се грундира.
За по-равномерно разнасяне по стената, финият материал на шпакловката се нанася с донапренен или фасаден валяк. Материалът е готов за употреба, но при необходимост може да се разреди с до 2 литра вода за една кофа от 25 кг. След това стената се заглажда със специален нож за шпакловане с дължина от 60 см. И както си заглаждахме, по стената се появиха мехури. И добре, че беше само в началото. Оказа се, че боята няма добро сцепление с основата и при поемането на част от влагата от фината шпакловка, слоевете се отделиха и се получиха мехури. А слоевете се оказаха няколко. Това наложи свалянето на цялата боя от стената в стаята. Стигнахме до старата шпакловка. И тук важи старата максима, макар и перефразирана. 2 пъти проверявай, веднъж шпакловай. Преди да се нанесе какъвто и да е слой върху стара основа, трябва да се провери нейната носимоспособност. Иначе рискът да се отлепи стария слой е голям. След това отново грундирахме цялата стена и нанесохме финната шпакловка. Изгладихме стената с големия нож за шпакловка. Той е разработен специално за обработка на стени с супер фината шпакловачна смес. С тази операция всъщност не само се заглажда повърхността и се отнема излишният материал, но и се запълват всички вдлъбнатини по стената, за да стане тя гладка и равна. Шпакловахме и гипсовите плоскости на окачения таван. Върху плоскостите суперфината шпакловачна смес се нанася без грундиране, тъй като тези два материала имат идеална съвместимост и сцепление. С тази ръка, след шлайфане, постигаме ниво на обработка на повърхността Q3. С това вече сме готови за нанасянето на боята.